денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно. И днес ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. Днес холандският външен министър попари надеждите на София за бързо влизане в Шенген. След срещата с министър-председателя Борисов, външният министър на Холандия каза, че това няма да бъде скоро поради две основни причини. Корупция и състоянието на Темида. Така че ако някой мисли, че апартаменти гейт и овладяването на съдебната система не се вижда от европартньорите, много греши. От вчерашните официални съобщения стана ясно, че съществува разлика от 1 милиард лева между тавана на сделката за купуване на нови 8 бойни самолета F-16, според одобреното от Конгреса на Съединените щати, и тавана за плащане, който е гласуван от Народното събрание. Какво означава това за сделката? Ще говоря след малко с Добромир Тотев, бивш постоянен секретар на отбраната, който ще обясни какво стои зад разясненията от Американското посолство в София и от министъра на отбраната Каракачанов. Да не говорим за това, че руската пета колона в София се активира и започна хибридно да говори, че това били пари за прахосмукачки, на което някой в социалното мрежи отговори, а да не би руските кошници на въоръжение да са безплатни. Преди дни, ако си спомнете, екоминистърът Нено Димов изрази надеждата, че България ще се размине с евросанкциите, че ще бъдат отделени средства за нови автобуси в някои български градове. Това обаче не променя цялостната картина, която е мрачна. По повод Международния ден на околната среда днес, Световната здравна организация съобщи данни, от които става ясно, че качеството на въздуха в София е много по-лошо, отколкото в Париж или в Лондон. Стряскащите данни остават. 10 000 души умират преждевременно в България заради мръсния въздух. По темата ще говоря с Стефан Димитров, основателя на airsofia.info. Добър ден! Здравейте! И благодаря, че сте с нас, господин Димитров. Докато общественото внимание тази пролет беше съсредоточено върху казуса със скандалното строителство на небостъргача Златен век от Артекс на ръба на закона, по същото време без шум в Народното събрание са били приети поправки в закона за устройството на територията и в закона за строителната камара. Тези промени на практика изхвърлят малките строителни фирми от пазара, защото въвеждат изисквания, на които отговарят, разбира се, само големите. За това как тази промяна ще се отрази на сектора и на всеки, който иска да строи до 100 квадратни метра, ще говоря до вечера с строителния експерт Кирил Николов. След Международния ден за защита на децата, които са пострадали от агресия, и преди провеждането на тази събота на София Прайд, е важно да бъде анализирано какво показват реакциите на различните българи по тези горещи теми. Горещата тема за сексуалността, горещата тема за насилието, горещата тема за податливостта на явни лъжи. Затова защо различни групи българи търсят спасение в явно лъжливи психопристанища, ще говоря до вечера с Весела Банова, психоложка. Ще попитам и защо прегарянето в работата по словутия бърнаут вече е признат за болест. От темите, които следя в деня, да отбележа, че явно Чехия не е Унгария или България. Снощи над 100 000 души протестираха в Прага с искане за оставката на министър-председателя Андрей Бабиш заради конфликт на интереси с евросредства, получавани от негови фирми, както и заради възпрепятстване на разследването срещу него. Бабиш и правителството естествено отричат да има злоупотреба в фирмите на премиера милионер, от който той формално е излязал. Вчера, ако си спомнете, говорих с доцент Георги Лозанов за медиите в България. Няма особена надежда, след като в твит президента Тръмп написа, че в Лондон, където беше тези два дни, гледал за малко CNN и тъй като не бил доволен от това, което видял, загасил телевизора. По-любопитното е, че американският президент призова комуникационния гигант ITT, който е собственик на CNN, да вземе мерки, което показва, че Тръмп е по-близо до приятеля си Путин, отколкото до приятеля си Макрон по отношение свободата на медиите. А иначе, от икономическите важни теми очаква се днес Еврокомисията да глоби Италия за рекордните бюджетни дефицити, но коалицията в Рим все пак устоя на опасността от разпадане. Това става след като Ди Майо и Салвини постигнаха компромиси по данъчните промени и процедурите за обществените поръчки. И докато съм на данъчна вълна, да отбележа, че снощи българският министър-председател Борисов каза, че няма да има промени в данъчната политика, дори критикува ДПС. Всичко това повдига отново въпроса за намаляването на данъците,
отвъд популистските предложения на ДПС за ДДС и на БСП от днес. Българската икономика, истината е, че може да изпита само положителен ефект от намаляването на облагането на труда, както и от намаляването на осигурителните вноски, защото е явно, че има структурен бюджетен излишък, който удобно се преразпределя от правителството без санкцията на Народното събрание. А думите на Борисов, че Горанов можел да даде до 500 милиарда лева, забележете, за детски градини и че България била индустриална държава преди 1945 година, са думи за платформата Fact Check. От своя страна, президентът Радев направи пред ТАСС изявление, на фона на което Бойко Борисов изглежда като евроатлантически ястреб. Ако някой се чуди дали наистина Решетников е създал проекта Радев, достатъчно е да прочете думите на българския президент пред ТАСС. След сериала Чернобил, Радев продължава да твърди, че АЕЦ Белене е неизбежна, че България трябва да разчита на руския природен газ, който бил сигурен, но нищо, че е скъп и обвързващ. Радев се обявява и за продължаване на военното сътрудничество в Москва в момента на преговорите за F-16. Две думи за времето сега, на фона на кадри на живо от Айнховен, Холандия, където е облачно с температури около 20 градуса. В България след обяд и до полунощ отново на много места в Западна България ще вали, ще има гръмотевици, по-малко ще бъдат силните валежи, на места все пак ще има градушки. Максималните температури между 21 и 26 градуса, в София 22. Ето и за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо в цяла България от сайта AirSofia Info. Тук е основателя на сайта.